През лятото язовирът е рай за любителите на риболова. Най-заклетите рибари от ранни зори са край водата. Майсторите обясняват на новаците какви захранки и стръв да използват и някои се радват на богат улов. Дори да не сте почитател на този спорт, няколко часа с въдица в ръка са достатъчни да се запалите по риболова. Не забравяйте и предупреждението, че използването на мрежи е забранено, а за браконерите има солени глоби. По бреговете на язовира летовниците са разпънали безброй биваци. Разноцветните палатки на туристите ярко контрастират с околната зеленина. Сред боровите гори има чудни поляни, където можете да си устроите къмпинг и с цялото семейство да се наслаждавате на истинска почивка сред природата. Пропити от прохладата на язовира, летните вечери са прекрасни. Събрани край лагерният огън, ще се потопите в невероятните истории и легенди, в които е обвито миналото на Доспат. Местните хора ще ви разкажат, че основател на днешното селище бил известният български болярин Деспот Слав през средновековието, а от титлата му Деспот дошло името Доспат. В хрониките от османско време Доспатската планина се споменава във връзка с ловните излети на великия везир Мехмед Кюпрюлю, управлявал в средата на 17 век. Той обичал развлеченията и ценял красивата природа. Вместо да стои в столицата, знаменитият везир се скитал със свитата си и Доспат бил една от спирките в тези пътувания. И ако сетивата ви все още не са се наситили на околните красоти, останете за малко край брега на язовира, заслушайте се в песента на щурците, наслаждавайте се на настъпващата вечер, отворете сърцето си и мечтайте.
По тънките нозе на залеза кръвта на слънцето се стече. Потрепващи звезди пролазиха под дрехата на тъмнолика вечер. Присядам кротко до водата бяла. Примамваме пътека сребролунна. Ветрец ме гали с полъх струнен и тихо ми нашепва на раздяла, че стих в сърцето ми е скрила Родопа с ласката си спотаена. И в идни дни, щом търся сила, ще се завърна, за да срещна нея.